Имах се за доста спокоен човек. Веднъж поканих една приятелка у нас. Камината гореше и бях приготвил хубави напитки. Беше страхотно. Но за нещастие по едно време стана нещо ужасно. Изгорих си лакътя на свеща. Тя падна на пода. Втурнах се преди пожарът да се е разразил. Пожар! Кракът ми! Бен! Бен! Кракът ми! По-зле не можеше да бъде. Опишете едно от най-болезнените си преживявания. Получих сътресение, когато веднъж ти ударих главата в пожарен кран. Когато бях в Уистлър, си счупих и двата крака. Просто се пребих, докато карах ски. Бях 8 годишен, когато паднах с колелото, докато се спусках по един хълм. Бях далеч от вкъщи. Ударих някакво камъче, превъртях се през глава и си разбих коляното. Все още имам огромен белег там. Счупих си рамото, докато карах скейтборд. В него все още има пластина. Когато ми извадиха мъдреците, много ме болеше. Седях и плачех, защото нищо друго не можех да направя. Била съм на 4 или на 5, когато съм паднала от двуетажно легло и съм си пукнала черепа. Опишете едно от най-болезнените си преживявания. Странно нещо е модата. Носим шалове, когато навън е горещо, и тъмни очила, когато сме вътре. Едно от най-странните неща, свързани с модата, е, че хората носят колиета с кръстове. Никога няма да видите колие с електрически стол на него. Няма да видите и смъртоносна инжекция на златен пръстен. Така е. Кръстът е древна форма на екзекуция, използвана от римляните. Ако някой е бил признат за виновен, е бил разпъван на кръст. Представи си, че шофираш по магистралата и видиш в далечината 2 златни арки. Какво ще си помислиш? Макдоналдс. Браво! А ако видиш компютър с отхапан плот върху него, какво ще си помислиш? Имейл. Не. Домашна работа? Не. Музика? Ще се сетиш за компютър Mac, защото това му е логото. Ако християнството имаше лого, то щеше да бъде кръст като символ на смъртта на Исус. Известните хора обикновено се помнят с великите събития в живота си. Но Исус, най-известната личност в историята, е запомнен със своята смърт на кръста. В днешния епизод ще се опитаме да отговорим на следния въпрос. Защо смъртта на Исус е важна за нас днес? В последния ден на юли 1941 3 мъже правят опит за бягство от концентрационния лагер Аушвиц. За наказание 10 мъже биват избрани да гладуват и умрат в подземна килия, като бъдат заключени без храна и светлина. Когато немският войник повел 10 мъже, един от тях настойчиво умолявал да бъде пощаден. Тогава друг човек, католически свещеник на име Максимилиан Колбе, се намесил. Позволете ми да отида вместо него. Войникът се съгласил и му позволил да умре вместо другия мъж. Всички мъже в килията умират, включително и Максимилиан Колбе. Човекът, чийто живот е бил пощаден, е доживял до 94 години и често разказвал как животът му е бил спасен. В посланието до галатяните апостол Павел казва: „Живея с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Както Максимилиан умира, за да даде живот на друг, така Исус е умрял, за да даде живот на нас." Йоан казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот.
В смъртта на Исус е изявена Божията любов към всички нас. Максимилиан Колбе е останал в историята на Втората световна война. По време на война наява излизат най-лошите неща у хората – гордост, омраза, гняв и манипулация на всички нива. Може би си мислите, как е възможно да се случи такова нещо? Но истината е, че такива неща се случват постоянно и навсякъде около нас. Хора биват усмивани, изоставяни, използвани, физически и емоционално малтретирани. Това се случва всеки ден. В определен момент всеки един от нас си е казвал, това не е правилно, не така трябва да се случват нещата. В Библията се казва, че дълбоко в себе си сме увредени. И това ни кара да действаме по начин, който наранява нас и другите. Това увреждане Библията нарича грях. Какво според вас представлява грехът? По-скоро е въпрос на лична гледна точка. Ако харесвате начина си на живот, просто го следвате. Нещата, които се определят като грехове, са неща, които не трябва да вършим. Не мисля, че греховете трябва непременно да бъдат свързани с религията. Аз смятам, че това е да правиш нещо, което знаеш, че ще нарани другия. Ако един фитнес маниак тренира усилено всеки ден и се храни здравословно, но някой път закуси обилно, със сигурност би си казал, че върши грях, защото е изневерил на начина си на живот. Погрешни действия, за които ви се налага да искате прошка. Да правиш умишлено неща, които знаеш, че са грешни. Нещо неморално, да правиш нещо нередно, съвсем съзнателно. Онова, което моята съвест определя като неправилно. Какво според вас представлява грехът? Ще отделим няколко минути, за да обясним какво е грехът. Той е навсякъде около нас, включително и в нашите сърца. Ето една мисъл. Знам, че не съм съвършен, но дълбоко в себе си съм добър човек. Особено ако ме сравниш с... Тук казваме името на човек, който със сигурност знаем, че е лош. Много от нас мислят по този начин, затова решихме да направим тест на добрия човек. Ще използваме няколко души и ще ги класифицираме като добри или лоши. На добрите ще поставяме високи оценки, а на лошите – ниски. Първият е Хитлер. Той е бил много лош, затова получава ниска оценка. Следва майка Тереза. Тя е била добра и състрадателна, затова получава висока оценка. Точно така, сега е мой ред. Аз не съм по-добър от майка Тереза, но съм по-добър от Хитлер. Затова съм някъде тук. Ред е на Джейсън. Той е добър човек, но не колкото мен. Затова ще бъде тук. Супер. А сега е ваш ред. Застанете близо до мен. След това изпратете насам човека до вас. Той сигурно ще застане близо до Джейсън. Проблемът при този тест е, че това не е начинът, по който Библията обяснява греха. Бог не гледа на нас по този начин. Той не ни сравнява един с друг, за да се види дали сме грешни. В посланието до римляните апостол Павел пише: всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бог. Бог не е съгласен с нашия тест. Вие, аз, Хитлер, майка Тереза, всички сме в една категория. Всички не заслужаваме да се прославим от Бог. Ние сме грешни и се нуждаем от прошка. Линията, която разделя тези, които имат нужда от прошка, и тези, които нямат, не стига до върха на тази дъска, а до небето. Денят е прекрасен. Представете си, че сте с някой приятел и се разхождате по плаша, хапвате сладолед и изведнъж някаква птица прелита над вас и пуска в сладоледа ви допълнителна почерпка. Приятелят ви се притичва на помощ и започва да изгребва цвъкнатото в сладоледа. Виждате, че е изгребал почти всичко изцапано, но вие не искате и да чуете повече за този сладолед. Повечето от нас са склонни да се съгласят, че макар и да вършим лоши неща, ние не сме лоши хора. Но истината е следната. Лошите неща, които вършим, са доказателство, че сме увредени. Не става въпрос за размера на греха, голям или малък. Грехът и егоизмът оскверняват цялото ни сърце. Всеки от нас знае какво е да изгубиш контрол.
Да се развикаш на някого и да изречеш неща, които не си искал да изричаш. Или да направиш неща, които не си искал да правиш. Библията описва това. В посланието до римляните се казва: защото не зная какво правя, понеже не върша това, което искам, а онова, което мразя, не го върша. Ето силата на греха. Тя ни владее и ни кара да се чувстваме вързани, ограничава свободата ни да живеем в пълнота живота си. Грехът си има цена. Когато някой направи нещо нередно, искаме справедливост. Лесно е да искаме някой да получи това, което заслужава, но е трудно, когато става въпрос за нас, защото омаловажаваме злото, което ние правим. В Библията се казва, че грехът има цена и че това, което заслужаваме заради греха си, е духовна смърт. Ето резултата от греха. Той разрушава връзката ни с Бог. Също както лъжата може да развали приятелство, а изневярата да разбие семейство, така и грехът разрушава връзката ни с Бог. И изобщо не преувеличавам. Всеки от нас е създаден, за да има взаимоотношения с Бог, да го познава и да преживява постоянно любовта и милостта му. Грехът разрушава това. Той създава стена между нас и Бог, която не можем да съборим. Но има надежда. Въпреки че стената е прекалено висока, Бог е намерил решение. Исус е дошъл на земята, за да умре за теб и мен. Смъртта му е отплата за нашия грях. Имало едно време две момчета, които били приятели. Играели заедно, ходили на училище заедно, дори и в университета били заедно. Били неразделни, докато техните пътища не ги разделили. Единият станал съдия, а другият престъпник. Докато единият раздавал правосъдие, другият затъвал все по-дълбоко и по-дълбоко в престъпния свят. В крайна сметка престъпникът бил заловен и изпратен на съд. В съдебната зала той се изправил лице в лице с най-добрия си приятел, съдията. Пред съдията се появила дилема. Той обичал приятеля си, но трябвало да раздаде правосъдие. Затова го наказал с глоба за престъплението, което бил извършил. Сумата била огромна. Било невъзможно някога да я изплати. Но след това съдията свалил мантията си, отишъл при своя приятел и му написал чек с исканата сума. Той сам заплатил наказанието на своя приятел. В древната еврейска култура е имало начин да се избегне наказанието за греха. Отиди там и облечи това. То е специално за теб. Сериозно ли? Напълно, хайде. Добре. Отивай. Отивам. В старата еврейска култура се е знаело, че грехът си има цена. Отделни хора или цели семейства са вземали младо агне и са го занасили в храма. Давали го на свещеника, който поставил ръка върху главата на животното. По този начин вината на човека се прехвърляла върху животното. После го убивали. Забрави. Хайде, Джейсън. Разбираемо е. Изглежда крайно, но виждаме връзката между греха на човека и цената, която трябва да бъде платена. Веднъж, когато Йоан Кръстител вижда Исус да идва към него, той казва: ето Божият агнец, който взема греха на света. Исус е Божият агнец. Той е съвършената жертва за нашите грехове. Живял е съвършен живот и затова е бил единствената приемлива жертва. Йоан казва в Библията: кръвта на Исус ни очиства от всеки грях. Преди не разбирах защо Исус е умрял на кръста. Но в Алфа ми стана ясно. Ще ви го обясня така. Да речем, че тази ръка представлява вас и мен, вашият живот и моя живот. А тази книга представлява нещата, които правим погрешно, нещата, които създават бариера между нас и Бог. Нека тази ръка представлява Исус. Той никога не е извършил грях. Животът му е бил безгрешен. Нямало е бариера между него и Бог. В книгата на пророк Исаия се казва: всички ние се заблудихме като овце. Отбихме се всеки в своя път. После следва: Господ възложи върху него. Исус на кръста беззаконието на всички ни. Исус е взел на кръста вашия и моя грях. И за това Бог го е отхвърлил. Не заради нещо, което Той е извършил, а заради това, което сме вършили ние. Разбирате ли? Така можем да имаме взаимоотношения с Бог. Според вас,
има ли разлика между смъртта на Исус и други религиозни водачи, мъченици или герои от войната? За мен няма разлика, защото не съм против другите религии. Исус е възкръснал, може би, защото е имал някаква сила. Будистите пък вярват в нещо друго. Те си имат свои вярвания. Това, че Исус е умрял заради нашите грехове, е нещо, което може би е малко по-различно от други религии, където има много богове. Той е имал голямо влияние. Но лично аз не съм сигурен. Мисля, че във всяка религия има човек, когато почитат, който най-вероятно е умрял. За мен няма разлика, но за другите може и да има. В известен смисъл, посланието на всички тях е едно и също. Не съм много запознат, но мисля, че е отдал живота си заради своя народ. Според вас, има ли разлика между смъртта на Исус и други религиозни водачи, мъченици или герои от войната? Ето какво пише във второто послание на апостол Павел до коринтяните. Бог в Христос примири света с себе си. Този пасаж рисува прекрасна картина на Божията любов към нас. Бог сам е понесъл тежестта на нашия грях. И е проправил пътя, за да можем да се доближим до Него. Затова предишният епизод за Исус е толкова важен. Кръстът има сила само ако Исус е Бог. Много хора умират разпънати на кръст, но само смъртта на Исус има силата да ни спаси от греха. Когато е умрял, е бил положен в гроб, който 3 дни по-късно е бил намерен празен. Историята на кръста не свършва със смъртта му. Бил е възкресен, доказателство, че е Бог, който е умрял вместо нас. Бог е небесен баща, който иска да бъдем близо до Него. Грехът прекъсва взаимоотношенията. Много от нас живеят живота си без да усещат любовта му, без да имат сигурност в живота. Ужасно прегрешение тежи на моето сърце. Грехът ще ме разкъса парче по парче. Но когато пада мрак и навън се стъмва, ужасното прегрешение вече го няма. Ужасното прегрешение вече го няма. Без значение какво правим и откъде идваме, Бог иска да знаем, че ни обича. Приветства ни с разтворени обятия, кани всички да дойдат при Него. Смъртта на Исус ни дава шанс да опознаем Бог. Всичките ви грехове могат да бъдат простени и да започнете от начало. Искаме да ви дадем възможност да откликнете на посланието за любовта на Исус към вас и мен. Ако желаете, може да се помолите, да ви бъде простено и да станете приятели с Бог още сега. Можете да се помолите заедно с нас, за да почувствате думите със сърцето си. Да се помолим. Господи, благодаря Ти, че дойде на земята и умря на кръста, защото ме обичаш. Съжалявам за греховете, които съм извършил. Прости ми, че съм живял само за себе си. Благодаря Ти, че си изплатил непосилен за мен дълг. Благодаря Ти, че ме приемаш в семейството си. От днес ще вярвам в Теб и ще Те следвам. Помогни ми да задълбоча взаимоотношенията си с Теб. Благодаря Ти, че ме обичаш. Амин.